Ама ти детето като е той То след нея трябва да тръгне. Дай да го пусна. Сега долу, Лело, сега да чакай да не. как е търпела тя. Я гледай. Баба, как го пин. Той ще пали питката, ще видиш. И какво да направи повече? Нищо върху нея остави. Или тя се маха, не знам. Я махни по-добре. Или някъде отстраня служи. Айде, маха. Айде. Айде. Раз, два, три, четири. Виж колко неща има интересно. Кажасо. Я да видим какво ще фан. Ела да видим какво ще фан. За лъжицата. Пусни я вече. Айде. И ще пада. И ще яде. Голямата лъжица. Айде, дистанция. Ще гледа телевизия и ще пада. Ще яде. Нали поне ще има какво да яде. Кози. Черпак е За лъжицата и дистанционно. Ще яде и ще гледа телевизия. Пари не сложихте ли? Не, забравихме. Я съм ги писал. Куси! Ще готвиш ли, мамо? Ти хубаво ще готвиш. Да, ще станеш, имаш ресторант. Да. Ще си шеф. Шеф Георгиев. Шеф Георгиев. Шеф Георгиев, да. Шеф Мартинов Георгиев.